Ами ако ли кажем, че съществува тайно общество, където 200 от най-богатите, най-влиятелните и най-свързаните мъже на планетата се събират зад затворени врати. И то се управлява от истински вампир, обсебен от второто пришествие на Антихриста. Ами ако ви кажем, че тази група се покланя на персонаж от киновселената на Марвел и провежда тайни семинари за всичко, от създаване на собствени култове до подобряване на сексуалния ви живот. Вероятно бихте го отхвърлили като чиста конспиративна измислица. Само че всичко това е истина. За него са писали медии като Forbes и The Guardian, а не Infowars. Запознайте се с Диалог. Мястото, където елитът се събира, за да планира вашето бъдеще. Наричат го отговорът на Силициевата долина на групата Билдерберг и масоните. Тех братските илюминати. Какъвто и да е етикетът, Диалог се превърна в едно от най-ексклузивните и мистериозни събирания в света. Всяка година, от 2006 насам, членовете му се срещат при закрити врати в луксозни хотели из Аризона, Санта-Барбара и Венеция. Тук 1% от 1% могат да общуват далеч от вашите любопитни погледи. Те дори закупиха земя във Вашингтон за постоянна централа в САЩ, за да могат, цитирам, да увеличат взаимодействието си с законодателите. Но кои са тези хора? Самото съществуване на Диалог не е тайна. Но те обичат да правят голяма драма от това колко са потайни. Официалният уебсайт на организацията dialog.org е една сравнително обикновена страница, която съдържа само логото и следните думи. Диалог е общност само за поканени, съставена от изпълнителни директори, основатели, публични интелектуалци, правителствени лидери, инвеститори, артисти и други, които се събират за разговори не за протокола, за да се учат един от друг. Ако искате да бъдете поканени в Диалог, постигнете нещо забележително в света и накарайте някой да ви номинира. Твърди, че няма идеологически дневен ред и партийни пристрастия. Не приема дарения или инвестиции. Няма основни речи или панелни дискусии и нищо от казаното не бива да излиза от стаята. Много от тези твърдения са откровени лъжи, защото Диалог не само предлага редица речи и панели и има хиляди членове, които плащат, но определено има и идеологически дневен ред. Този дневен ред ще ви смрази кръвта. Неизбежно е, че тайно общество като Диалог привлича любопитство и в крайна сметка щателна проверка. Един от хората, решени да разберат какво се случва зад затворени врати, беше швейцарската анархистка и активистка Майя Арсен Кримо, която използва псевдонима Krimo.gay. Тя е изключително активна в тази сфера, като през 2023 години хаква списъка на ФБР с лица, на които е забранено да летят, както и множество корпорации, които според нея действат неетично. От 2019 година насам, с други думи, ако сте влиятелен човек, който върши нещо съмнително, тя е последният човек, когото бихте искали да ви разследва. А що се отнася до Диалог, тя не трябваше да се старае много, за да разбере, че мистериозният му уебсайт всъщност има смехотворно слаба сигурност. И не само това, но Диалог по причини неизвестни никому имаше огромен списък с членовете си в публично достъпния код на уебсайта. Това включва членски статус, всеки ретрит, на което са присъствали, биография, политическа принадлежност, град по местоживеене и частен токен за достъп, който служи като идентификационни данни за вход. Това би се считало за лоша оперативна сигурност, дори за форум за обсъждане на видеоигри. Фактът, че тази ултрасекретна група, която се хвали с конфиденциалния си характер, беше толкова лесна за проникване, изглежда почти като един голям фарс. Кримо самата казва в интервю, че хората, които управляват света, са толкова уверени в своята безопасност, че изобщо не се занимават с каквато и да е истинска оперативна сигурност. Дори и за своите тайни срещи без право на цитиране, където обсъждат нашето общо бъдеще. И фарсът продължи. Заедно с този срамен пропуск в сигурността, по същото време огромен масив от документи на Диалог също беше изтекло към Wired. Вътрешната работа на групата беше още по-разкрита. Но това, което не е фарс, е с какво се занимава тази група и нейните членове. Купуване на политическо влияние, доминиране в финансите и технологиите, строене на бункери за апокалипсис и опити да се влияе върху посоката на света към едно изцяло по-мрачно, по-хаотично място, където технологичните барони могат да властват над тълпата на разбитото общество. За да разберете всичко това, трябва да разберете истината за единствения технологичен барон, който управлява всички останали. Цитирам. Вече не вярвам, че свободата и демокрацията са съвместими. Цитирам. Има момент, в който липсата на корупция може да е нещо лошо. Това може да означава, че нещата са прекалено скучни. Цитирам. Защо всички останали са толкова безразлични към собствената си смъртност? Това са действителни цитати от Питър Тиел, зловещия магнат, който съосновава Диалог заедно с ангел-инвеститора Орин Хофман. Хофман също не е невинен. Неговата компания SafeGraph събира данни за местоположението от мобилни устройства и продава анонимизирани данни за движението на хората на най-високия наддавач. Но в сравнение с Тиел, той е доста нормален човек.
Съоснователят на PayPal и Palantir Technologies, Тил е бизнесмен с образование от Станфорд, който се смята за визионер и философ. Неговите начинания постоянно го нареждат сред 100 най-богати хора в света. Той е използвал парите си, за да финансира и влияе върху крайно десни каузи по целия свят. От ултралибертариански до обезпокоително авторитарни. Според публично достъпни данни, Тил е дарил $1,7 милиона на кандидати и политически партии само през 2024 година. И това е само в рамките на САЩ. Неговите либертариански финансови наклонности му спечелиха прозвището идеологически кръстник на криптовалутите. Създаването на така наречената мафия на PayPal, заедно с другите завършили Станфорд, които му помогнаха да основе PayPal, показва, че той цени най-много работата с хора, които са точно като него. Известно е, че инвестира в странни проекти, като компании, които се опитват да създадат триизмерно отпечатано месо, и друга, която изследва псевдонаучната концепция за преливане на млада кръв. Според тази идея, хората уж могат да останат млади по-дълго, като си преливат млада кръв. Знаете, обикновени неща за обикновени хора. Известно е също така отдавна, че той е отмъстителен тип. Когато клюкарският сайт Gawker го разкри като гей, той изчака и след това си отмъсти, като финансира съдебното дело на Хълк Хоган срещу компанията за изтичането на неговото секс-видео. Това доведе до пълното унищожение на Gawker. Той също е обсебен от Антихриста. Вероятно, защото ако Антихристът се появи, Тил иска да му предложи безплатно членство в диалог, преди която идея от другите тайни общества да го достигнат. Той каза по време на една от тайните си лекции в Сан-Франциско: "Аз съм либертарианец или класически либерал, който се отклонява в една малка подробност. Ме тревожи Антихристът." Преди да попитате, не, той не говори метафорично в този случай. Той наистина има предвид библейски антихрист, когато описва като зъл цар или тиранин или антимесия, който се появява в последните времена. Тил многократно публично е заявявал, че се притеснява, че антихристът вече е сред нас и вярва, че графичният роман "Пазителите" на Алан Мур и Дейв Гибънс е закодирано послание за идването на антихриста. Това е мнение, което би те изпратило на лечение в психиатрия, ако не беше неприлично богат. Черпейки вдъхновение от смесица от теология, "Властелинът на пръстените", видеоигри и нацисткия юрист Карл Шмидт, когато Тил посочва като огромно влияние, той изказва твърдение, че антихристът може да се проявява като всеки, от Бил Гейтс до Грета Тунберг. Така че не е толкова изненадващо, че човек като този би се опитал да създаде тайно общество и да го използва, за да влияе на посоката на света, като събира членовете му на скъпи, уединени събирания. Истинският въпрос сега е: с какво всъщност се занимават те? Едно от нещата, които предлагат, са сесии, които представляват лекции и дискусии по определена подбрана тема, което изглежда директно противоречи на обещанието им за липса на речи или панели. Нищо не би могло да бъде по-странно и шокиращо от това, просто да ви кажем имената на някои от тези лекции, които включват, но не се ограничават до: "Изгради култ", "Трибуна", водена от основателя на християнския сайт Pray.com, "Навигиране през Трета световна война", "Как е сексуалният ти живот", "Забавно е да си началник", "Върнете ядрената енергия", "3 прогнози за Иран", "Противоположни мнения за изкуствения интелект", "Хакове за дълголетие, базирани на изследвания" и дълбоко тъжното: "Парите наистина купуват щастие", което доста прилича на оправдание. Всички тези бяха истински, между другото. Но не всичко е само зловещи семинари. Те също така имат конкурси за популярност в стил гадни момичета, които се опитват да пазят в тайна от своите членове. Те имат специална система за оценяване колко богати и готини са участниците в техните уединени събирания, която основно използва да определят динамичното ценообразуване на билетите си. А ти си мислеше, че Live Nation са зли. На още по-дребнаво ниво, системата за оценяване също помага да се реши кой ще седи до кого на различните събития. Това означава, че милиардерите не трябва да свалят стандартите си до толкова, че да седят с онези отчаяни милионери. Всеки гост и член получава оценка от А до С, като А е по-ниската степен, а С означава някой, който е особено известен, богат и влиятелен. Има и допълнителен модификатор за добавена стойност, който варира от 1 до 4. Така че ако сте С4, вие сте или експлозив, или енергийна напитка, или много ценен член, или гост на диалог. Ако сте А1, можете да очаквате да ви таксуват по стандартната цена за участие в някое от събитията, докато С4 няма да плащат толкова много. Но ако рейтингът ви и приносът ви станат твърде ниски, или ако се сметне, че не се вписвате в средата им, ще спрат да ви канят, защото не сте достатъчно богат и готин. Ако това не се подразбираше от цялата атмосфера на това нещо, да. Те използват ИИ инструмент, за да определят рейтингите на всички, защото разбира се, че го правят.
В крайна сметка, въпреки че изглежда като някаква интелектуално неправителствена организация, Диалог е тук, за да продава на своите членове. Те предлагат два различни скъпи продукта. Самите членства, които ти осигуряват достъп до събития само с покана, често в домовете на други членове. Има и ексклузивните ретриити, където се социализират, опознават местната култура и водят онези видове дискусии, за които говорихме по-рано. И да, както при лоша видеоигра, има микротранзакции. Това, което Dialog обещава, е по същество защитено пространство. Едно много, много скъпо защитено пространство, където членовете му могат да обсъждат идеи, които вероятно биха ги канцелирали или поне много строго осъдили в ежедневието. Като се има предвид някои от безумните неща, които членовете му са казвали публично, не можем дори да си представим какви разговори дори те самите искат да държат под ключ. Но нека не бъдем прекалено строги към Dialog и неговите членове. Не всички от тях са безсърдечни чудовища, които искат да създават култове и да управляват света. Някои от тях искат същите неща, които и ние искаме. Те просто търсят любов в един самотен свят. В момента един скрит, но свързан уебсайт datingdialog.org се надява да създаде специални връзки между своите членове, които, цитирам, търсят любов и търсят смислени връзки за изключителни хора. Не бихме се изненадали да разберем, че това е част от някаква схема, вдъхновена от евгениката, за създаване на ултрабогата размножителна група. Те наистина влагат всичко в този аспект на запознанствата. Според изтеклите данни, служителите на Диалог обичат да играят много активна роля в световничеството за своите членове и гости, като споделят снимки и биографии на потенциални партньори помежду си. Вътрешни документи посочват, че са събрали двама членове заедно, защото, цитирам, и двамата са в Ню Йорк и работят в правителството. Ако се притеснявате, че всичко това може да е неловко, не се тревожете. Те имат специално отбелязани двойки, които не трябва да се съчетават. За хора, чието връзки Диалог смята за неблагоприятни. Те могат да правят всичко това, защото записват неприлично голямо количество информация за всички свои гости и членове. Колко много ли? Според Straight Arrow News, това включва, цитирам, имена, работодатели, местоположения, имейл адреси, имейли на асистенти, дати на раждане, мобилни телефонни номера, спешни контакти, хранителни ограничения, биографии, прогнози за 2031 година. Забавни факти, таланти и интереси, както и препоръки за книги. Когато се присъедините, също така избирате своята политическа ориентация. Възможностите за избор са крайно ляво, ляво, дясно и крайно дясно, като по този начин просветените центристи отново остават политически бездомни. Всичко това звучи странно и ужасяващо. Но въпреки имена като Брадфорд Бомонт III и общо състояние достатъчно голямо да купи Луната, тези хора може да са зли, но не са гении. Статистикът Андрю Гелман получи покана за една от срещите на Диалог през 2022 година, за която регистрацията струваше над $16 800. Той публикува целият имейл онлайн, в който се казваше наред с другото: поканени сте на Диалог 2022, закрито събитие за световни лидери. Вижте по-долу списък с потвърдените участници. Няма речи или панели, а само много модерирани дискусии в малки групи от 8 до 12 участници. Всичко е напълно неофициално и 100% поверително. Дневният ред е съобразен с вашите интереси и е оптимизиран за интроверти. Няма празни приказки. Вашата регистрация е с голяма отстъпка. Използвайте промокод INSIDE22. След като преодолеете факта, че тази зла тайна организация използва промокодове като някой ютубър, който се опитва да ви продаде матрак онлайн, вероятно сте забелязали и още нещо. Вижте по-долу списък с потвърдените участници. Сега, ние не сме експерти в ръководенето на тайни общества тук в The Infographic Show, но ако бяхме, първата стъпка вероятно нямаше да е да изпратим по имейл пълен списък с участниците, преди дори да сме потвърдили дали получателят иска да се присъедини или просто да запази тайната. Като се има предвид, че Андрю не е искал да се присъедини и е публикувал този имейл онлайн, виждаме реално и незабавно доказателство, че тази тактика е съмнителна. Затова нека се възползваме от това колко зле това тайно общество пази в тайна своите членове, гости и сътрудници и да започнем наистина да разглеждаме хората, които го движат. Един от най-големите въпроси, които може да имате, когато разберете за тайно общество, което се опитва да поеме контрола над света, е: ами кой всъщност е в него? Благодарение на Майя Арсън, Краймо, всъщност имаме отговорите. Докато определено бихте предпочели да сте в този списък, отколкото в един друг определен списък или файлове на богати и известни хора, все пак това не изглежда особено добре. Въпреки това, може да забележите, докато разглеждаме някой от тях, че има известна степен на припокриване. За начало знаем, че това е предимно мъжка група, като жените съставляват само около 1/3 от нейните членове и едва 18% от най-високо оценените й членове. Сред бизнес магнатите, определени като активни участници в диалога или като присъстващи, са, разбира се, Илон Мъск,
Сериен предприемач, гладен за заглавия и най-богатият човек в света, който през последните няколко години все по-често се оказва замесен в различни крайно десни каузи. От САЩ до Великобритания и Германия. Като се има предвид, че Мъск и Тил и двамата бяха замесени в PayPal, напълно логично е тези двамата да са заедно и в това. Тук е и Ерик Шмидт, постоянно присъстващ сред първите 100 в класацията Forbes 400, компютърен инженер и бивш главен изпълнителен директор на Google. Интересното е, че той също беше замесен в аерокосмическата компания Relativity Space Incorporated, както и основател на проекта Special Competitive Studies Project. Последният е мозъчен тръст с обявената цел да прави, цитирам, препоръки за засилване на дългосрочната конкурентоспособност на Америка, тъй като изкуственият интелект и други нововъзникващи технологии променят нашата национална сигурност, икономика и общество. Има и Маркус Галперин, аржентински технологичен предприемач, който натрупа състоянието си в света на електронната търговия с Mercado Libre, което по същество означава свободен пазар. Австралийският милиардер Майк Канън Брукс, основател на Atlassian, технологичния конгломерат с редица продукти, включително Trello, който беше използван за създаването на видеото, което гледате в момента. Скот Кук, съосновател на Intuit Incorporated, технологична компания за бизнес решения, освен това е бил директор в eBay и американската мултинационална компания за стоки Procter & Gamble. Джо Лоусдейл, съоснователят на Palantir, технологичната компания, която развива американската държава на масовото следене, наречена на сферата, използвана от злия магьосник Саруман във Властелинът на пръстените. И Рид Хофман, който като една от ключовите фигури в LinkedIn е отговорен за всички онези хора, които пишат публикации с дължина на роман за това какво ги е научила катастрофата с кола относно продажбите между бизнеси. Той също е един от онези богати хора, които обичат да влияят в политиката като член на групата Билдерберг и на съвета за външни отношения. Тук има ясен модел. Групата обича да привлича членове, които се намират в най-високите ешелони на финансите, политикалиите и политическото влияние. Онзи тип богати личности, които имат много силни мнения за това как трябва да се управлява светът и почти неограничен колективен капитал, за да подкрепят идеите си. Но това е практически очаквано, когато става дума за зловеща организация, пълна с богати хора. Това, което е едновременно по-изненадващо и тревожно, са имената на политическите фигури и знаменитостите, които излязоха наяве благодарение на изтичането. Някои от тях ще ви оставят разочаровани и объркани. Има Нил Мохам, изпълнителният директор на YouTube, което се надяваме да не постави това видео в риск. Уверете се, че го разпространявате за всеки случай. Има и Скутър Браун, влиятелен музикален менеджер, както и хора от сферата на журналистиката и коментарите, като политическия коментатор Езра Клайн и репортера от Вашингтон Пост Суат Механет. Сара Бонд, бившият президент на Xbox в Microsoft, подкастър, автор и професионален атеист Сам Харис, Тереза С.О., писател и продуцент на анимационните ситкоми Family Guy и American Dad, и разбира се, Брайан Джонсън, странен богаташ, който си пуска електрошокове на пениса в опит да живее вечно. Разбира се, има и намеса в религията с влиятелния евангелски пастор Рик Уорън. Има и редица актьори сред членовете им, като София Буш, Джозеф Гордън Левит и Джош Бролин. Бролин, чийто представител отрече да има нещо общо с политическите аспекти на групата, се смята за един от най-важните членове на групата. Според собствените им файлове, цитирам, неговото изпълнение на Танос в поредицата от Мъстителите и участието му в високодоходни филми като от Мъстителите Краят, който донесе над 2 милиарда и 790 милиона долара, допринасят за неговата известност. Изненадващо ли е изобщо, че членовете на тази група са големи фенове на Танос? Бролин беше номиниран да се присъедини към диалог от друг член, бившия изпълнителен директор на Uber, Райан Грейвс. Бролин написа във формуляра за самоописание за членство: израснах във ферма за коне, изкачвах части от Еверест, връчвал съм награди Оскар, бил съм номиниран, написал съм книга. Бивши поети лауреати са се свързвали с мен. Бил съм приятел с най-великите артисти на нашето време. И съм пушил крек под кола в 3 часа сутринта в Сан-Франциско. Въпреки всичко това, никога не е документирано да е присъствал на някое от техните осамотения. Трудно е да се каже дали някога е приемал всичко това сериозно. Що се отнася до реални политици, има министъра на финансите Скот Безант, секретаря на армията Дан Дрискол, сенатора Кори Букър, представителя Джим Хаймс, губернатора на Колорадо Джаред Полис и сенатора Тед Круз, който може би е или не е зодиак-убиецъп. Има още много членове на диалог, които заемат зловещи, сенчести позиции, близки до американската политическа система. Дори Джаред Кушнер, влиятелният зет на президента Доналд Тръмп, получава покана. И като черешката на тортата, професорът от Харвард Лиса Рандъл, дългогодишна приятелка на Джефри Епстин, също беше една от кореспондентите на диалог. Епстин наистина сякаш винаги се появява, когато говорим за богати и влиятелни хора, които вършат странни и зловещи неща зад затворени врати.
Но с каква цел? Да взимаш прекалено много пари от група отекчени богати хора за скъпи ретрити и семинари, които ги карат да се чувстват така, сякаш богатството им носи престиж и значение. Ами да, това наистина изглежда е част от бизнес модела тук. Но каква е по-дълбоката мотивация тук? Ако Диалог купува инструментите и хората, които вярват, че ще оформят бъдещето, какво бъдеще възнамеряват да създадат? Официалното изявление на Диалог относно собствените си идеологически намерения гласи: нямаме идеологически дневен ред. Диалог е непартиен и неполитически. Искаме всички участници да си тръгнат с по-добро разбиране за истината, но не си позволяваме да твърдим, че знаем каква е истината. Когато съберем хора с отворено съзнание и различен произход и гледни точки, те ще научат нови неща. Ще трябва да ни извините, че не вярваме в това. Можете ли наистина да кажете, че събирате хора с различен произход, когато едно от изискванията е да сте изключително известни и изключително богати? Но този детайл сам по себе си е изненадващо показателен. За Диалог, ако не сте известни и не сте богати, не сте в същата класа хора като тях. Вие дори не сте достойни да бъде чут гласът ви в новия свят, който те изграждат. Всички замесени хора, а особено най-висшите членове на групата, изглежда се стремят към един ужасяващ резултат за останалите от нас – технофеодализъм. Правителството и традиционните пазари постепенно изчезват и са заменени от свят, управляван от алгоритми и контролиран от шепа богати технологични барони в царството на Диалога. Междувременно останалите от нас просто действаме като покорни роби на данни, чиято единствена цел в живота е да създаваме и купуваме продуктите на тези хора. Това е диалог, който не мислим, че някой разумен човек би искал да започне. Искате ли още тайни знания за странните клубове, където богатите чудаци обичат да прекарват свободното си време? Тогава трябва да гледате какво всъщност е правила мистериозната тайна организация на масоните. Или гледайте това вместо това.